Да. Абе, стана въпрос за красиви жени, руси жени. Вие харесвате ли Мишел Пайфър? Да. Мога да. Да. Аз пък сега ще ви представя едно интервю с българската Мишел Пайфър. Теодора Духовникова. И не я харесваме. Която ще ни разкаже къде предпочита да живее и какво може да научим от децата си. Да видим това. С Теодора Духовникова си говорим днес. Срещаме те на площад журналист. Ти ми сподели, че тук има разни проблеми с... Да. Живота наоколо. Имаме проблеми с тези хора тук, които непрекъснато се стават скандали. Много ми е тъжно да ги нарека пияници, но да. Няма никакво правие. Не знам вече кой кмет трябва да се намеси, за да направи нещо. Аз разбирам, че цялата трагедия на живота и всичко, но това е абсолютно безобразие, защото нощем се крещи, пищи се, бие се, страшна мръсотия е. Много неприятни неща има по площите тук на градинката. Децата не искат да излизат, да играят, да минават от тук. Абсолютно всички хора наоколо в квартала са изключително напрегнати от тази ситуация и безпомощни, защото явно няма институция или не знам, която може да се справи с този въпрос адекватно. Ти би ли сменила романтиката на старите сгради с модерното усещане, което носят новите? Аз много обичам старите сгради, изобщо класиката и леко ретро. Никога не бих живяла в къща с двор, макар да е много по-хубаво и много по-здравословно. Предпочитам да си живея в апартамент, защото така това отговаря на повече на нашия стил на живот, на моето семейство. Вероятно вече нямаш търпение да се върнеш на сцената. Да, нямам търпение, но не да играем по дворчета и по паланки. Въпреки, че нямам нищо против, но това трябва да се направи от отделен тип спектакъл, който да е такъв площаден. Спектаклите, които играем ние, са направени за да бъдат на сцена. Мислено е много за да бъдат, как да бъдат поставени, изиграни, декори, сценография, осветление, музика, актьорско присъствие, така че играем се, но когато може и когато се бъде на сцената, в театъра, където си трябва да бъде и да бъдат хората да не бъдат с маски, защото за мен това е ужасяващо. Просто не мисля, че биха могли да се отпуснат и да преживяваме заедно тези мигове. Така се го представям. Кажи ми обаче лятото, твоето семейство как смята да го прекара тази година? Не знаем още, имаме някакви планове. Такова време стана, че единственото най-несигурното нещо в момента е бъдещето и плановете. Така че сме решили да плануваме, сега ще видим тази седмица какво ще стане, следващата какво ще стане. До края на юни е много важно каква ще бъде ситуацията и постепенно ще решим. Спомниш ли си първото лято като майка на морето? Чувала съм, че се отива с едни поне половинта багаж само за децата. Спомням си го и между другото това много ме изнервяше, а сега много ми липса, защото ми порастаха децата. Но наистина цялата кола е абсолютно в играчки, колички, столове, стерилизатори, някакво пълно безумие. Спомням си, че веднъж бяхме тръгнали и стигнахме до половината път до морето. И се върнахме само защото бяхме забравили една кърпа, с която бубето спеше. Това е просто най-обикновена кърпа. Разбираш ли, тензух е една кърпа. Но тя познаваше нощем, денем, каквото и друго нещо бяло да сложиш до нея и да го гушка и да го мирише. Тя го усеща, разпознава го, че не е това и се започва едно тотално безсъдие за цялото семейство, докато не се появи тази кърпа. И ние се върнахме с колата целия обратния път до тук, за да вземем кърпата, която сме забравили. Колко често ти се случва децата ти да ти обясняват как ти въобще не разбираш нищо от живота и нямаш идея кое е модерно? Това се случва ежедневно, особено бубето, която е по-голяма, баща ѝ казва нещо и тя, аха, dad joke. Нали, таткови смешки, което се води за леко обидно, такова, че той вече няма готино и адекватно чувство за хумор. И ние сме така, добре. Супер са новите деца, аз много ги харесвам, те наистина са много различни. Като че ли Господ си подготвя някакво ново поколение хора, не знам, изключително будни, много информирани, много умни, много чувствителни, много ангажирани с природата. Това е поколението, де сега ние лакахме всичко, разказахме играта на цялата планета, те сега ще спасяват. Много може да се учиш от децата днес. Да. Напълно я разбирам за това кърпата от тензух, защото аз, моя Гого, когато беше малък, имаше едно мече, което кръстихме Пешко, с един помпон и той, въртейки помпона около носа си, така и заспиваше. Без този помпон не заспиваше. Като видях, че се позахабява това мече, аз естествено купих алтернативно абсолютно същото.
първата вечер, който го остави в кревата, той погледна на тука и каза, искам пешко. И трябваше да се върне стария пешко. Така че абсолютно и разбирам за това, че може да се върнеш от средата на път, само заради нещо толкова на пръв поглед дребно, колкото една кърпа от тензух. И аз напълно я разбирам за това, че като тръгнеш с деца на море, без значение дали отиваш за два дни или за два месеца, багажник, ремарке, горен багажник. И все нещо отвънка така остава. Всичките неща, които тя каза, плюс креватче. Плюс креватче. Плюс креватче, количка, колелце. Моля ти се. Моля ти се, приключение, но е изключително готино. И аз много споделям нейното мнение за поколението, което расте в момента, може би 10, 12, 15 годишни деца, които наистина работят по друг начин с информация. Те се вълнуват от други неща, по друг начин напипват пулса на деня. Наистина, аз също... Аз дълбоко се надявам, че те са по-интелигентни от нас. Дано. И съм сигурен. Дано. Да. Аз не съм чак толкова сигурна, но пожелавам да са по-интелигентни. Аз вярвам в младите хора. По друг начин, Криси, който ние не можем... Ясно, че е по друг начин, но... Просто аз бих казала, че това е едно съвършено ново поколение. Не отправям никакъв упрек и не казвам, че това не е добре. Просто технологиите отнемат ни и други неща. Знанието вече не е толкова важно като натрупване. Много близко да бъде придобито една информация, която се чете. Така казвам. Казвам, че друг вид знание. Не казвам, че е по-лошо. Казвам, че е различно и виждам пък и ни такива празнини в това отношение. Но мен ми стана много мъчно едно нещо в нейното интервю. Защото тя разказваше тук за този район и аз не знах, че това се е случило с него. Точно около площад журналиста, и като това е в нашия квартал, това е в Лозенец, а това място е, това място е забележително. Точно от площад журналист започва прекрасната улица, Елин Пелин, на която са живяли и Елин Пелин, и Богомил Райнов, и Валери Петров. И накрая на тази улица е под липите. Накрая е под липите, където то не е важно, че е само под липите, а че също е историческо, че там са били Елисавета Багряна и всички тези писатели, които изредихме. И на мен ми е много странно, че това се е случило. Отдавна не съм минавала там. Не само за там. За жалост има и други такива места в София, които са подходящи да се събират най-различни хора, които да пият, да крещят, да цапат изключително много. И аз се обръщам към нашия кмет на квартал Лозенец да обърне внимание на това място. Както и към госпожа Фандъкова. Въобще се обръща внимание на такива места. Това е великолепно площад журналист. Това е едно от най-хубавото място, да, бившата колело на Йорданка Николова. Да, така беше. Там има и паметник на Георги Марков. Точно така, да. Наистина, едно от най-хубавите места в София. Излиза трамвайчето, излиза от гората, а малко преди да излезе трамвайчето от гората е къщата на Сирак Скитник. То направо е един културен център там. И не знам какво е станало, защото така се събират в тази градинка. Ами според мен тук въпросът е по-сериозен, защото не е само в тази градинка. Този проблем има с много градинки. И според мен това се дължи на факта, че хората просто започнаха да си пиват повече, а не всеки може да си позволи да го прави по заведение, защото няма пари за това. И съответно най-евтиният вариант за всички групички приятели е да се събират по паркове, градинки и всичко налично, което е най-близо. Не знам дали са почнали повече да пият, тук опират нещата до култура все пак. Еми, не знам, всички пият по градинките, пък не знам от кога е станало това, но... Не знам, аз в градинка не съм стъпвал от 13 март. Не знам, ако вие, ако ходите, ходите. Ето това нещо. Как може, Теодора, да не искаш да живееш в къща? Аз никога в живота не съм живял в къща с градина, но точно си представи тая улица, прекрасните улици на Долни Лозенец. И да имаш една къща с градинка там. И да излезеш. Било прекрасно. Според мен това е до менталитет. Тя е по-градски тип човек, който... Защото една къща пък предполага изключително много грижи. А и ти кога чуеш в апартамента си, а не също така, че я разбирам. Ама да бъде в центъра, Криси. Разбираш ли, тая къща, която е в центъра? Ами в центъра знаеш ли колко грижи, Юли? Голяма беля. Иначе е хубаво. Иначе е хубаво. В една къща мога да намеря работа за целия китайски народ, без значение колко е голяма и къде се намира. Но може би е въпрос на етап. Може би е въпрос, ако, дай Боже, имам повече деца, куче и комби и всичките тези неща, бих си представил те да могат да играят в двор. Нали, да не трябва да се ограничават само с балкона и с излизане в парк или в планина. Да имат възможността навън с други деца, с, по начина по който аз съм имал деца. Да. Към,
към момента не мога да си го представя. Освен, това, освен децата, Илияне, много къщата, признавам, тъй като ние имаме къща, страхотна е за купони. Когато имаш тераса и градина. За купони е перфектно. Не знам, Криси, не си ни канила още. Ние на купон не сме били. Ами ти не си ме поканила, Евчо, у вас. Аз нямам матра... къща, Криси. В апартамента ми покани. Каза, че къщата е за купони, ако имах, ще те... А, и в къща става, и в апартамент става. Събра едни хора от черешката, нас не може да ви събираш. Ако трябва, ще дойдем, ще навием килима предварително. По едни калцони. Добре, добре, щом Криси не иска да ни извика от тях. Не съм казала такова нещо. Ще ви предложа друго място, на което ние да си направим тимбилдинг, все пак да е такава неутрална територия. Хайде да го наречем така. И всички да се почуваме и забавляваме. Моля ви се, вижте каква маса са ни приготвили за тимбилдинг на Бали. Отиваме на Бали. Бали, е, да, че ти ни Бали. Разкарваш като не знам какво напред. Ние летюхме самолета Нью Йорк. Сега. Да, на Бали не сме били на тимбилдинг. Не сме били на Бали и да. Отиваме само били. Да намерят колегите кадъра, който съм подготвила за вас. Бали, добре, ама предпочитам плажовете. Ако там ще ни водиш да медитираме. О, да, знаете някакви... какъв плаж има. Сега ще видите. Вижте, добре. Моля ви, на Бали. Такъв плаж има в близост, но поне масата е хубава. Това бялото кое? А, това е маса, Боже, аз помислих, че в Бали сняг. Ама аз помислих, че... Аз не разбрах. Такива неща се случват и в двора на баба ми и дядо ми на село. Ти не си ни канила, така че... Ти не си ни канила, така че не се хвали, да. Анде ми, този двор, 3 декара, бе, врат, хубави Бали. Хубави Бали, обаче вижте масата, това... Тази маса просто не знам. Тук не е мала бала. Това си е направо... И разстояние ще спазваме даже. Това е за сватба някаква подготвена. Така ми изглежда. Само ми липсва нещо. Не виждам къде е улицата, която са заградили, за да сложат всички тия маси. Защото трябва да има улица, която да е заградена за тази цел. Понеже... За купона. Тъй като Ева ни отведе на пътешествие и стана дума преди малко за това ново поколение, знаете ли, аз все повече чета как те предпочитат да... Преди да отидат в университет, имаше го и, нали, и по мое време, така как го звучи, но да си вземат няколко години преди университета, така нареченият gap year, да, за да отидат и да попътуват преди да се впуснат в академичните науки. И аз мисля, че това е изключително полезно, как много им отваря мирогледа, да се сблъскаш с различни култури и... Да. Добре, антикондиво! Айде да се сблъскаме! Само да ви кажа, че веднага след това отиваме на морето с Асето. Нещо много интересно. Ще видим какво е Луна ни е на гости. Абе, какво да ви кажа? Сube por la sangre al ritmo de un tambor, cruza lentamente por el boulevard.